Здравейте хора, това е моето първото видео по Roblox, с едно игра с абоната на Митто. Сега днеска време ще просто да видите играта и така. Първото е, имам такива неща, които от най-трудно някак си взех Void Striker. Това е яко трудно да се взема и ще се опитам да взема нашия и ето това, което с 0,3% шанс. И като... Чакай. Сега ние ще играем на лесна, защото нашия няма хардкор. И сега там ще започнем самата битка и сега се чудите защо ми лагва. Работи като картоф, знам го. С първи път. Аз съм много почти за шоткън. Бахте огледайте, имаш башка. Значи... О, не. Аз добре. Ще кажа една база, която целяхме до 30 лей. 2 часа 27 лева. Елай тука. Тук е най-доброто място. И тя се скадаеш в въгълчето. Най-добрата за хардкор е към Антарктида. Просто има такъв по-нисък ъгъл и така. И ти въгълчето цепи. Аз се подобих минигъна. И този чин. Ужас. Извиняйте хора, просто на мен братовчет ми е звъннал. Ако знаете него, Боб Пистъл, ето. И ще ви кажа едно. На всички хора, абонирайте се за Митака 10, за Волописта и за OGT Андрея. Те са собствени канали. Ще ви харесат видеята само като погледнете на това.
Аз тук нещо... Шивам камината. Аз тук нещо не разбирам, защо па на хардкор някак си не мога да умра с това оръжие, а когато го игра с по-другите неща, не го разбирам. Някакси на хардкор не мога да умра с това оръжие. Не. Моля. О, не, на 32 съм. О, не, ще умра така. Умрял съм. Зареждането го проведеш. Айде. Айде, готово. Добре. О, не ужас. Голямо зомби! Голямо зомби! Голямо зомби! Не мога да помогна, аз също ще умра. Умра. Еми, Но... Там се лози, да. извиняйте за излагацията, хора. Това просто не разбирам. Просто някак си на лесно не мога да го мина с някак си пушката, ама го минавам с Бошка, на хардкор. какво да пусна? На нормал или на хардкор? Имаш ли хард мод? Да. А, добре. Сега ще пуснем на хард мод. Да. Антарктида изберем. Атлантит. Да. Хардкор. Бам, готово. Извиняйте, хора, просто някак си говорихме на нищо. И сега сме стигнали чак за петата. Пичуете. Ако искате още такива яки видеа, абонирайте се за канала на Бошката. Извиняй, може ли И лайк вече... бутон. Може ли много да не рекламираш, че... Усещам, че мога да не. О. Ужас. Умрях. Качвай се горе. Ай отгоре да си направим база. Отгоре да си направим база. Качвай се горе.
Ти умря. Бошко, Да. натисни скипвей. Скипвей. Клипове. Ще дойда. Скипвей. Мисля, че ще да ти... Сега съм го пуснал така. Не. Ладно. Бошко, Да. Оу, аз ще си... Идвам, чакай. Стелям ги. аз си мисля, че си е умрел. Къде е? На, Бошко. Не, Умра. Бошко, до тебе! контролирам всичко. Какво? Не! Това е края към това видео. Знам, че играх много лошо. Просто с един много ми повечето не ми лагва и мога лесно да мина. И това е крайното видео. Довиждане.